Здрасти! Преди известно време разказахме за котки рецидивисти, които са вкарвали в затвора наркотици и забранени предмети. Също така разказахме и за идеята на английска компания да използва дронове за доставки на малки пратки. Когато попаднахме на новината, за която сега ще ти разкажем, първо се усмихнахме, а после се изплашихме. Възможно ли да ни гледат в руските затвори? Като цяло начините за контрабанда в затворите са няколко. Чрез муле, с подкуп на служебно лице или просто прехвърляне през оградата. Явно тези способи вече не бачкат. Затворниците от управителна колония номер 3 в Русия, които явно имат проблем с карането на забранени неща, са решили да се обърнат към съвременните технологии. Излежаващите присъди в село Зеленое в Тамбовска област са се опитали да вкарат на територията на колонията забранени неща с квадрокоптер. В пратката е имало 67 грама хашиш, мобилни телефони и лекарства. От това можем да направим няколко извода. Първо, затворниците явно имат много свободно време, щом измислят подобни начини за контрабанда. Второ, явно вече не им се дават подкупи на охраната в затвора. И трето, с нашите видеа ние не подпомагаме за съставянето на престъпни схеми, престъпниците сами събират бейбе.